Първите дни на годината един спасен срандак. Интересното е, че е спасен в района на Аркутино край морето. Хищници са го нападнали това животинче. Това е мъжкото на сарната, да отбележа. Да. Хищници са го нападнали, той е скочил в морето, за да се спаси. Разбира се, подали са хора сигнал в зоопарка в Бургас, организирана акция. Очите му така ли трябва да бъдат? Оказали са в тъмното, може би. лечение. Да. Ами най-вероятно от светлината има. Всичко е наред. Животното ще бъде днес най-вероятно пуснато, поне така уверяват от зоопарка в Бургас, ще го пуснат вероятно там около Аркутино. Аркутино. Свързваме го с толкова хубави емоции, с топлина, с море и с лято. Има хищници. Но се оказва и район, в който срандака не е бил най-добре. Вече е спасен. История, да. Ники, благодаря ти. Ники Василковски с дългосрочната прогноза. Редуваме топло и студено и си подготвяме от тези дрехи, които, как беше, обличай се като зелка, да можеш на различни слоеве да бъдеш адекватен към моментната температура.